И Коста хора, днеска ще играем GTA. Ево моите куче. Аз не мога да го бия. Гледай се. Що не съм метна? Охо, оня без. Буп! Под вода. Айде изправи се нагоре, бе. Ай, че... Дъжда на басейн. Айде да покарам нещо. Къде отиваш зад вратата? Тук е. Кот или мотор? Ай, кот. Брум, брум, брум. Се отиваме. Къде отиваме? Не знам. Ама измъкваме се от тук. Това наклонен път, къде влезнах, не знам. Това път съм го запомнил на Исус. Вече. И побег, пътища, но що не от този? Не се отгледах. Вана, мали, не прави скота. Казвам още да. Абе, хора, чайте ме. Вие ли виждате това, което аз виждам? Няма значение. Не, бе. Още един ван пусна. Много хубаво, много добре карам. Отличен шофьор. Що навсякъде има такива ванове? Дай малко. Рататуй. Рататуй! Рататуй. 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 Внимай малко, бе. Леко бързо карам. Направих си колата на нищо. Хора да открадна друга кола. Например тази, още върви. Какво стана? Че нещо не вървеше. Тя скоро ще спре да върви. Гледай, Костя. Хора. Сменям я. Батко, чакай малко. Това беше жена. Ще тичам по улиците. Кой е това? I'm sorry. Той тук много да се показва много хора. Видях къде се ударя, но няма да казвам. Така ще скочи върху това. И... влезем в чужд двор. Или това не е двор. Много се глупо. Кола трябваше да взема. Какво е толкова? Чай ходи при това. Сигурно съм чуя на това.
Какво говориш? Сега ще открадна колата и ще видиш ти. Аха. Веднага му я взех и вече му я нашарих. Чупих. Оп. Спокойно. О, не. Чак, взимай си колата, Дмитрия. Аре. Та на якта. Мале. Колко ли ще дига? Не, вървя. Злокоса. Ти па ще така намаляваш. Така, опитвам да кажа възможно най-бързо тази кола. Най-бързата кола не мога да се обясня. Не е хубаво, не мога да обясня. Окей. Надявам се да не съм ударил някъде. Янга. Маля. Уй! Затова не трябва да карам с превишена скорост. Ама аз карам, това е GTA, не е схежа. И сега искам само да го направя. Когато ми буквално прави странично салото. И сега това ще го чупа. За да може да се ми дава който иска. Много съм болен. Хренов де. Пак си ударих колата. И скоро ще взема другата. Тук има безкрайни коли. Ако не греша. Карам ли прекалено бързо? Не знам. Карам прекалено бързо. Окей. Тя бала, бе. Няма нищо. Чай да пусне то да ни... Опа. Няма нищо. Той ще се заяви, нали? Жив е. Мисля, че изсварча половината му кръв в колата. Уиii! Не! На магистралката! Ой. Чакай. Не, бе! Ой. Искам да взема тази количка. Шега. Тук ще карам с 200. Ай. Гледай къде му бута. Много нещо, бе. I'm sorry, man. I'm sorry. Аз исках на магистралата. Искам да те спра! Сега този бус.
не са... Да ви казвам. Не, бе. Оле, оле! Така, колата ми току-що се преби. Аз май трябва да обърна, не знам как. Така, бързо не се отказва. И сега гледай това. Минус врата, минус стъкло и накрая минус кола. Нали перфектно ги изредих. И минус мен. Също сега. Може да. Само в играта, в играта. Сега искам някой да бутна. И да му взема колата. Ето! Па! Па! Да, тига! Ей! Сега ти се виде в момента. Къде? Его. Сега ще настигне, ще приви. Ще ме блъскаш ли още, бе? Ще ме прибръщаш ли, бе? Аз обръщам.